Месец и половина преди предсрочните парламентарни избори БСП заговори за нов голям енергиен шлем, който включва АЕЦ Белене, седми реактор на АЕЦ Козлодуй и Южен поток. Енергийни експерти веднага обявиха, че държавата няма средства за подобни мегапроекти, защото само АЕЦ Белене се оценява на близо 15 милиарда лева, а бизнесът заплаши с протести. Някои експерти смятат, че твърденията на БСП за нов голям енергиен шлем са само предизборна риторика, защото по традиция гласоподавателите на столетницата са русофили. С тази риторика БСП цели да върне доверието на електората си след скандалите, които лидерът на партията Корнелия Нинова създаде преди Нова година. Конфликтите, които лидера Нинова предизвика преди Нова година с част от руското ръководство, един нелеп конфликт с генерал Решетников, който смути много от техните членове. Сега те трябва да кажат, не, това е минало, ние ще правим тези проекти, Русия отново ще ни подкрепя и ще има някакви бонуси или финансови ползи за българския бизнес. Това няма да стане. Те не го и желаят искрено, но ще спекулират няколко месеца, защото на изборите са важно гласовете, а не намеренията. Българският бизнес настоява държавата да не поема никакви ангажименти по строителството на подобни мегапроекти и да не дава държавни гаранции. Те трябва да бъдат реализирани само ако са икономически обосновани и тяхната ефективност е доказана. Като със сигурност това не трябва да става като инвестиционен ангажимент на държавата и без държавата да поема държавни гаранции. Тоест, ако тези проекти докажат своята ефективност и се намери частен инвеститор, който да вложи финансови средства и ресурси, тези проекти могат да бъдат реализирани. Още повече, че те ще допринесат до утвърждаване на България като енергиен фактор на Балканския полуостров, ще създадат нови работни места и редица други ползи. Енергийна независимост и така нататък, но със сигурност това трябва да стане без участието на държавата, без поемането на нови държавни дългове и поемане на държавни гаранции. Припомняме ви, че само преди два месеца България плати поръчените по време на тройната коалиция два руски ядрени реактора за АЕЦ Белене на стойност 1 млрд. 300 млн. лева.